тази инфекция по нищо не се отличава от останалите остри респираторни заболявания и далеч по-опасен е грип Б, който в момента идва, отколкото коронавирус. Към нас се задава една епидемия, която е с невиждана ярост досега в човешката история. Далеч по-опасен е грип Б, който в момента идва, отколкото коронавирус. Предстоят ни времена на изпитания, които не са само икономически. Ще се загубят човешки животи, и то на тези, които много обичаме –